Видите, огромни автокъщи, всичките с български номера. В момента сме в Румъния, всичките коли бяха с български номера. Не знам тук какви пари са колите, ама... Те, нали, ги дадаха тук един от Видин, имал колко коли регистрирани тук. На него 45 ли казаха, 50. Тук вкарах. Леко-леко пускай да стачи от червено. Гъста е 3 динара 0,5. Това ще рече... Няма е, то е към 1,50. Вали му майката, не мога го смата. Ай карайте, ем надувай тромбите, че ти е спът. Мога да се едно нещо. Ще спре оня. Да, да изнеси го хубаво, така да не смотваме на тия това. Иначе копат, ремонтират романците. Калафат. Аз ще разширя пъти сигурно. Затова се оправя, това го правя. Крайно време. Вилибец, да, бе. Да, то отдавна има дафове Вилибец. И Рена има Вилибец също. Някакъв дър пияница, видели го, то даже не ни удостои с поглед, защото то от Вилибец се разбираш. Вили Бец, да, тия са голема работа от Вилибец. Макар че ако... Ние поне сме цървули, брат, то и тия от Вилибец. Бъде един не става от тех, такива нещастници са. И тук е български номера, тук пусни гъста, чай да не направим беля. Стои векото къде идва. Иначе ние габеме обецо едно време, брато. Слушал съм им се на приказките. Ви са какво става тук. Леко, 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 леко. Това място ще бъде. А, айде. Кво това? Айде, пикапа. А? Те са мои хора, айде, това не са. Това е Румъния, младежи. Това срещу нас е полиция, пусни лекин кугас. А, не е полиция, как па ми се видя полиция. Това отгоре на... Не, аз след толкова помислих за полиция. Е, бабички си карат. Това е селския Google тук. Лек живот, да, наистина това е Google. Селския Google. Съдът и знаят какво е станало, коя е забременяла, от кой. Яса, дай газ. Дай. А то там има широко, ще се разбира. Аз мисля, че на всяка идея тя сме. Его, есър с софийски номер. Ага, софийски съм го виждал. Ама и то сигурно поне бачка в... Дай, то държи зеления флаг. Ево, Василе! Васко, да гамам от тело ръпче. Са, младежи, ще ви снимам постижението на бате Бойко Борисов. Мол се е направил, да знаете, ако не вервате. И Крон го е снимал моста. Всъщност аз от клип на Крон видях тоя мост на живо. Само бях чувал по телевизията как Бойко Борисов ще открие мост между
Калафат и Видин. И така, може би много клипове има вече на моста на Дружбата 2. Може би така се казва тоя мост. Нали едно време тоя се казваше моста на Дружбата на Руси? Дунав мост 2 съм родил. А кое беше моста на Дружбата? Моста на... не знам лично. А кой съм? Това е едно на Руси, това е 2 знам. Колко пари? Чакайте, само къде бяхме, тук някъде. Видим, видим вляво. И знаеш какво? Ето как са на навигацията. Изключи междинна точка. Така, видим вляво. Лекичко. Ау, опашка. Пускай, пускай гъста. Даже направо дърпай моторът. Ех, младежи, после ще снимам друг клип мост, защото тук ще чакаме половин час поне, докато... Ще дърпат ли? Не, ми да, какво правят? Тук в Латвиец, а, дърпа ли? Ай, давай, колега, пак ще дърпа най-кучно. Останаха проекти си. Много входи ли за базен, няма лъжо. Новите стопове. Кроне, да, тия са готините стопове на кроне. Леко, леко, пусни гъста, тия, те сега докато си изнесат, нали всеки ще плаща. Колко пари? Нали може в евро да плати? Може, и в лева, и в евро. Не, в евро, нямам левове, нямам. Да, да, може. Саш, такова. Ай, бандата, ай, чао, и че.